Опит за летене от 6-ти етаж с счупване на 4 прешни, на 2 от които по-тежко, с счупване на гривната става на лявата ръка, която беше оперирана преди 2 дена. Целта на тази операция е да укрепим тялото на прешнена отвътре, в зоната на счупването, което да помогне да го изправим максимално бързо и гръбнака да функционира като здрав, т.е. да е в състояние да поеме натварването без някакви рискове от допълнително изкривяване, промяна във формата на прешнена или неврологично увреждане. Минаваме. Да, да ми центрира добра ура. Айде, това е. Смесва се полимера с мономера, като това е особен цимент, който включва и рентгенопозитивно вещество, така че да може да се вижда по време на поставянето къде отива. Спринцовката е специална, тя е част от специализирания сет за вертебропластика. Свързана е с едно мощно бутало, което позволява много точно контролирано да се вкарва определено количество по скалата на спринцовката. Сега трябва да изкараме въздуха от тръбичката до потичане на цимент. Да. И материалът е готов за поставяне, когато не тече като течност, а представлява нещо с спагетоподобен вид цилиндър цимент. Отново проверяваме. Ето вече доста по-гъста течност. Иглата е поставена. Насочването ѝ е към зоната на най-тежка увреда на тялото на прешнена. Това е долу предната част и тя ще бъде укрепена с цимент. Общо взето количеството, което събира един прешен е между 4 и 5 кубически сантиметра. Вижда се едно съдче, което се изпълва с контраст. Това също е нормална находка при този тип манипулация. Ще изчакаме. Малко бутал. Искам да я промия с вода и с собственото бутал да почистиш иглата. Що? Да. Ако се вижда предната зона, която се изпълва, се използваме. Изпускаме цимента, който е останал в иглата и отстраняваме иглата. И това е цялата процедура. Още малко. И малко нагоре го да върнеш. И това е другия запълнен краш.